Айде! Браво е! Давай, елементарка е. Идвай. На първа, на втора сета. Аз го качих на първа. Тежко, апгрейта така тежко. Ама... Да. Да минем ли зад Гошо? Ай, аз ще мина зад Гошо. Да. Да минавам ли зад Гошо? Не, минавам зад тебе. Че Гошо не знам къде ще ходи. Брат, скъсах си и джърсито, майка му да еба. Катар! Аре бе! Го правите? Си направо гасна. Малко и него да го пустимо. Брат, мене мъя бе, че ме ударя вема, че ми къса джърчето. А той екипче, брат, е много добро. Знаеш какво стана? Путнах го твърде бавно в коловоза и нещо ма плъзна и чуда съединителя малко, ама не, смисъл не беше нещо критично, просто ма твърде. Гошо минава отдясно. Мисля, това и ние ще минем там. Абе, май ще мине, не знам. Би трябва да мине лесно. Просто изглежда стръмно. Дай малко напреде, че идва и малко насирам. Чакай! Дай, пускай! Много бавно го пуска. Чакай малко. Като минаваш стръмни байри, по-добре пускай малко по-бързо. Не, аз се чудил да му го обясня. Защото малко бавно и ако тръгне... Сега не откъде сме отляво, там... Ние може да обиколим през камъните. Ама ще го качим ли? Да, ама може и да се обърнеш. Да дръпна ли, да бутна ли? Има дървета. Да, не... Чай, да. Да, направих засилка, аз не направих засилка. Много клони. Дани!
Я ми изключи контакта. И лед бара. Той е изгасен, Тука... Това паднало дърво ли? Чак сваля очува. Чакай. Трябва да се сложи очувата. Ама то няма корен ли? Той съднал, той се е кинал. Да го махнем да ни... Гоше, лупата, не знам дали се е щупила, ма е паднала. Лупата? Малката лупичка. Май се е пострял, как гледам. Да. Дали? Да. Май се е, брат. Ще успее, бе. Браво. Само да не се пречкаме. Браво, е. То тук просто, ако няма да силкайте, хлъзга долу. Ако няма да силкате, хлъзга долу. Дай да го махнем и дърво, бе. Я дай, едно, две дай. Аз там ли потом до сега? А? Там ли потом до сега? Аз къде хвана? Няма, много е хванат. В смисъл, много се е подпрял. Трябва да го измине. Малко трябва да балер това. Покрещил е. Стефане, говори си нормално. Много си усилил интеркома просто. Да. Нищо. Я стой малко само да си вържа очилата. Слагам си ръкавичките. Дай се, чу. Чакай, първо да видим течни много. След което правиш десен виждане как ще го направи. Ще те убия, ей! Нали толкова беше? Брат, аз съм настрага чути. Аз го минах много добре между другото. Чай снимаме гостито. Голям камък. Дани. Видя ли сте, че кой ще го направи? Да, искаш да се обърне. Да. Ето го тук. Най-малко е.
Стефане, очилата ми. Лебедка. Така нямаш лебедка, сега можеш да се обърнеш. Приберя. Дърпай, дърпай, дърпай. Давай, прибирай, прибирай. Лебедка? Не дей дава газ, просто обери да преберем лебедката. Оп! Дай още малко много. Оп! Готов си. Давай. Давай, давай. Така. Готов. Готови си? Малко гумите трябва да свързват. Хвали ги малко гумите така. Те са много твърди. Много са твърди. Отдаре виждам, че направо не може да... Отпусни ги, загаси го, ако искаш. Не ти капят гумите. Трябва да ги отпускаш повече. Чакай, не, отзаде Ланда. Извиняй, направих им комплимент за нещо да се отследе. Георги, между другото. Давай, давай, видяхте, бе, дай газ, бе! Дай газ назад, бе! Как да се вгазя? Как да се вгазя, трудваш на каптар? И аз те, бе! Аз минам ляво. Посама, бе. Ми аз ще обърна, бе, не е проблем. Чай, сега ще обърна. Добре. Аз идам превалерката. Ай, пък от толкова може да стане. Какво стана, бе? Обръщаме. Мале, тръгнаха на каптар.
каца на парасуте. За тебе да не мога караш. Аз тук съм карал. Ей, сега има един баир, където ще да се обърна един път, ама той там трябва да смисъл хлъзгата много. Мане, брат, много ма кеф. Да. Ясно. Ама аз като съм идвал до тук бяхме много голяма група. Да, аз тук съм карал. Това в момента сме посока Кранево. Направо предавките влизат синхронно. Само леко сгъстък съм за тебе. Знам да ти няма да гад. Аз тук тежко помпя. Като свърши цялата тази вода. Дай! Брат, ключа ми се завърта. Ще го иба. Май направих нещо много лошо. Не бе, излязам. Това беше яко излизане. Ако знаеш как излязах, брат, ти. Дани не мина ли отгоре, бе? Дай! Браво! Аз минах отдолу и съм за тебе. Аз съм за тебе под маля и аз съм леща. Его тук е бейра. Не е голям, ама не е много лесен. В смисъл хлъзгама. И тогава бяха минали много атлета пред мен и го бяха загладили, разбираш ли? Ключи ми пак са да върча и изгаснам. Дали? Май го снимах.
Помниш ли тук как се хлъзнах? Да. Лятото. Да. Ей, Дани! Ей! Дай газ! Дай газ! Браво е! Валерката. Вие откъде минахте? Ето. Оу, и дърво ли прескачаме, бе? Професионал. Брат, аз ще мина отляво. Я съм ръдния. Кой? Леко е, я гледай как ще го мина аз. На кантарче го минах. Обаче Валерката май заседна. Чакай малко. Да, Валерката заседна. Тук трябваше с много газ. Тук трябваше с много газ. Трябваше, ама... Да те дръпна ли назаде? Не, ще се окопая съвсем. Моля? Отдолу е тиня. Не пъти е така с това. То тук много газ иска, защото то е много хлъзгаво. Тук не е проблема да се постигна, ама то подкопа го чака. Да. Я... Дай напред малко да го опънеш. Дай. Оп! Давай! Точно е. Стига. Скъса се на копривщица и ме удари в ръката. И ама беше много опъната и беше подута. Ама те въжата по принцип изгниват. Той изгнива и оной. То работата е, че предпазителя изпусна.
Обърна съм. Как се обърна, бе? Добре ли си? Дай. Ето, огледалата са ясни. Колко се удари? Не, то дед Кристиан се заби. Дай. Нищо му няма, Да, гарда леко изкривен само. Добре си, бе, спокойно. Ти добре ли си? Да, бе, нищо ми няма. Аз паднах като... лайна на кликана. Не изслон, че го удари. Да. Не трябва въобще на спускане с пирачка. Аз това ти казах в началото. Да, аз го разбирам. Ама нищо. Не е толкова лесно. Не. Не е първо, Те ги сваля и ги прибере в Беше тъп. свърши. Ти беше, че... Да бе, ти минал колко по-трудно. Те се изкривиха. Ма не, то скоро Оставай. Ще си ги сваляш вкъщи. О, Махнал съм. аз само реших да погледна назад и го виждам. Това би трябвало да го запаля. Ама нареш, то така ми се вижда, бе. Ще да ти казвам между другото в началото. Дани, не се смей, ей! Не се смей! Сега искаш ли да опръскам, а? Колко е? Стефан състезателя ли е това, бе? Наистина обаче. Ще мини, бе. Просто трябва да мини с газ. Чакай, обърни се. Мина ли? Браво. Брат, аз тук ми се чува супер. Аре да качваме бъри, ако има сега хубави. Добре. Гледаше? Вау! Даже не се натигна. Внимай, тук някой е сложил бесило. То трябва малко и съсъединител. Бутни го! Аре, фитнес! Ей така, брат, някакво не там. Защото малко се пърнаха се започават. Разбираш ли за какво че мязам? Споко е, Критко е професионалист. Да помагам, качи се ако искаш, аз ще се бутна. Споко е ус. Брат, ти го минавам с затворени очи, ко ми говориш, бе? Давай. Дай! Дай газ, бе! Дай! Отбора! Ще помагам ли на тебе? А? Ще помагам ли на тебе? Да.
Не, чай, той Дани преди мен, аз го пуснах. Дани, чакай! Дай, сядай! Айде, Дани! Момчето. Давай, се едно да го удариш направо, давай. Ляв. Качи предните и спри просто. Спри. Севчо, ела. Да го... Дай. Малко газ, малко. Цяло назад, ако можеш. Газ. Давай. Браво, е! Ще те путна, ако да се... Путни го, аз да помогна на Валерката. Браво, е! Това дадох му малко повече газ, защото си мислих, че прехвърля, ама той имаше 2 дървета. Ама не го мислих, иначе нямаш какво да стане. Аз го направих да има корица за клипа, разбираш ли? Аз ще го мръднам! Дани, че мръдна АТВ-то. Ние тук малко размяна на АТВ-та. Аре, те чува на моята АТВ. Отивам да пазя четворката, дай напред и ела. Браво, е! Браво, е, четворката минала. Валерката ще мине ли? Мина. Ние тук направихме тройна размяна АТВ-та. По-голяма скорост да ме удари да мина. Тук четворката дали ни се обръща? Ей! Дай газ! Дай газ! Много бавно го минава, бе. Малко повече трябва, ама няма да бързо. Казвам ти, дай му. Мина, бе. Добре си. Загасна да го иба. То ключ. Ей, майка му ще иба. Брат, шибания ключ се върти.
удряш. Така ли? Не връщай газта! Газ, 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 газ! Спирачки! Давай, дай газ! Давай, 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 давай! Газ! Ти видя ли го? Ти видя ли го? Ти видя ли го той? Там е по-гадно между другото. Виж как се ешиш. Дръж, дръж. Чакай! Дай, пускай назад. Назад, бе! Браво, бе! Ще те бутна, бе, сапак! Ти на втора ли си, бе? Уоу! Снимам го! Дали, бе? Снимам го, да? Да, ама аз, такова, аз директно тръгнах. Уоу!
Стига. Казва да изчакам. Казва да изчакам. Слизам. Стефчо, внимай, обратният тук е голям. Чакай! Уй! Чакай малко, уй! Видя ли как се подпляскал, че бе? Мале, много съм добър! Аз бе? Що е, много добре го мина, бе? Дай назад да го качваш! Качи се направо. А? Да го качвам ли? Аз съм бутан. Що ли кача се, бе? Чакай малко. Пали на контакта. На контакт ли? Дай на скорост, пали и тръгне, не? Дай само, че малко назади. Чай. Стефчо, моля да не се обърнеш. Кой е там? Да, ще минеш. Дай! Хубаво. Газ. Дай. Как ще минеш оттам, бе, глупак? Аз между другото, нали си помниш, къде ти говорих, че качвах на един АТВ-то? Неговото беше. Чакай. Чай. Охо. Дай, вали. Вау! Не, бъркам се, тук не съм карал. Да те хванам ли? Не, то... Да, дай! Ей! Той качи, бе! Оу! Казах ти, чакай! Не говорите на там е. А? Ей! Дай! Абе, братленка! Виж, души тук е така, тогава да
Извинявай, Гоше, добре ли си? О, кръка. Дай, хвали го! Дай газ! Дай! Ой. Пеш, да, ще отпеш.